И здравейте, сега ще играем Clash of Clans. Аз не съм се развил много, но ще видим по-нататък. Мисля, че ще мога да се дигна по-голям левел и да стигна до ПК-тата. Така. И за момента това ми е кралството. Това ми е клана ми е слаба още. И сега апгрейда на Мамо, след 10 часа ще ми стане само. След 10 часа ще ми стане бараката. Тази барака ми на трети левел и само те са ми за сега и арчери ще пусна и ще изчакам. Ще правя апгрейд на това. След един час, като ми се апгрейдне лабораторията, ще апгрейдне и мортар или пък гюлето. Ще е 2 часа. Така че ще апгрейдна гюлето сигурно. Другото гюле ми е на втори левел, но смятам, че е по-добре да си дигна другото. И това беше от мен. В другия клип очаквайте още по-развит да съм и това е. Чао от мен.